Камерният оркестър с диригент Цанислав Петков отново ще зарадват почитателите на класическата музика с концерт в Хасковския театър Иван Димов. На сцената ще прозвучат произведения от Вивалди, Менделсон и Моцарт. В този концерт, като за първи път ми се струва, ще имаме само солисти. Ще изпълним 5 концерта, или по-скоро 3 концерта и 2 концертни пиеси за различни духови инструменти. Ще започнем с 2 концерти на Антонио Вивалди, композитор, който нашата публика добре познава. Първия ще бъде за 3 духови инструмента, втория за 2. Следващите 2 концертни пиеси са за 2 кларинета. И последното произведение, всъщност последния концерт, вече ще бъде за 4 солиращи инструменталиста. В програмата ще вземат участие едни от най-успешните и талантливи български и чуждестранни солисти. Част от тях са вече познати на хасковската публика. Последното всъщност произведение, което ще изпълним, 5-то на брой, на Волфганг Амадеус Моцарт, е вече за духов квартет. Така то е и най-монолитно. Няма да бъде дълъг концерт, но за сметка на това доста интересен. Пролетният концерт ще се състои в неделя от 19 часа. Входът е свободен.